без приказки за баба, я бе доста трудно ще изпи. Сякаш има гъркуцата стара, сънищата му смущава, пее песни до зори. Класната ни стая оживява. Какво се случва? Вече дрешката става много лека и ефирна. И за първи път ето появява се тази пачка. Тази пачка, която показва колко дълги могат да бъдат краката на балерината. Покажи ни, Мишенце. Ето, виждате ли какво се случва? Това е невероятно, нали?
стават пуснички, които са като пачки, само че на тези ми казваме шопенянки, защото са малко по-дългички. И Тони, може пак да се завъртиш, така. Ето, чудесно ми се получава. Ние може да видим. Thank you.
ето, виждате ли колко е красиво? Много ти благодаря, Мише. Аплодисменти за Мише.
Let's see.
приятели се появява една балеринка, която се казва Мария Тальони. Тя е била само на 12 години, когато тръгва да танцува по всички европейски столици. В Виена, в Дрезден, в Петербург. Тя създава един нов стил в балета и аз сега ще поканя тук моята приятелка Михаела. Мише, аплодисменти за Мишето. Thank you.
тези маски падат. Перките изчезват. Появяват се едни красиви момичета, които танцуват с ето тези пантовки, които знаете ли как се казват? Палци! Как? Палци! Не са палци. Това в 18 век са туфли. Ще ви покажа как една 12-годишна балеринка, която се казва Мария Тальони, за първи път въвежда танцуването на палци. Ето, така.